Да. Жена, отивам на работа. Готвиш, ти си купувал, аз не са пари. Айде. Да видим. Със здраве. Айде, къш, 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 къш. Обаче за същия този кюб за 10 сестерци. 10? Аха. Този капан кюб и кой купат ще даде 10 сестерци? Ами в момента вътре обяжа дали има мръв. Боже, хубавия кюб ли? А, ма как този кюб е най-хубавия кюб в града? Ма как така? Това не е хубави повече. Къде е човек? Абе аз нещо хубави. А, ето го, ето го. А, това е вътре кюба. Това е кюба. По-мръсно и... Що се остава на човека да влезе вътре? Чия след да влезе? Ай, така излезе от този кюб, как така е този кюб, трябва да се изчисти, бе, да и така, бе. Може ли? Има ли? А, чакай сега тук. Какво? Е, вижте му няма. Е, как, как? Виж колко е пръсен. Ама... Давай, дай, давай. Айде, дай, бързо. Бързо. Ето, и тук, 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 тук. А, ей, да, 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 да. Ай, ела, чакай, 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 чакай,